В това видео ще ви покажа опцията на нашия онлайн магазин, която се намира, извинете, отново ще преведа, знам, че ви е по-удобно, скролваме надолу и под моя реферален линк виждаме връзка към моят магазин, онлайн магазин. Копираме го отново и отиваме в който искаме браузър или в който е удобно за нашия приятел, клиент или на този, който искаме да го изпратиме. Пускаме го и аз веднага ще влезна, за да ви покажа какво се вижда. Вижда се моето име, имейл адреса ми, телефонния ми номер и надолу са продуктите с 15% отстъпка за клиента. Останалите 45% идва в нашия портфейл. Така, толкова за онлайн магазина. Ще се върна по-късно на него. Искам да ви покажа как първо да преведа. Да пазаруваме. Отиваме в пазарувайте от трите чертички. Влизаме на магазини. Непрекъснато явно трябва да се превежда. Влизаме на магазини и виждаме първата опция. Ни е Power Star Tour Europe, което означава всички продукти, които се предлагат в Европа. Когато скролнаме надолу, виждаме 9,80 е нашата дистрибуторска цена. Точки на мощността, което ви излиза, това е клиентската каталожна цена. Така. Тук са всичките продукти, които се предлагат за Европа. Можем да отидем в категории и да си потърсиме, например, интересувани професионален грим и виждате шоу грим, отивате, това са прословутите професионални гримове с съдействието на прочутия Фабио Ди Стефано. Така, връщаме се на магазини и отиваме в 03E, виждате ли го? Добре дошли в Power Star. Натискам тази категория и тук са прочутите промо пакети. Първия промо пакет от 16,90, той включва препарати за дома, един перилен препарат, омекотител ванилия, обезмаслител и освежител за въздуха. Едно пръскащо устройство и два каталога, един е основен, другия на професионалния грим на Фабио Ди Стефано. Всичките са литрови и ги получавате за цена от 16,90 евро с включена доставка. Виждаме, че самия пакет иначе струва 51 евро и 45. Продължаваме надолу. Любимия наш продукт 9,90, който рядко е наличен. Той включва 9,90 заплащаме. Това е единствено заплащането към компанията или все едно на цената на доставката ни изпращат 6 продукта безплатно. Скоро ще ги имат някои от нас, така че ще може да направим снимки и да се похвалим какви са те точно. Скролваме надолу. В 001 и 003 са предпочитани отново промо пакети за нас, защото за 19,90 евро с включена цена за доставка е вътре. Получаваме 10 продукта, които може да ги използваме като мостри, а и не само. И за нас, и за мостри, така че да добием представа за уникалното качество на продуктите на Power Star. Връщаме се, отиваме отново да преведем и отиваме на поръчки. На поръчки в момента аз нямам поръчка и за това пише, че няма намерени поръчки. Тук се изписва поръчката, която вече сме направили и сме платили.
Тя се вижда, може както е по фактура или продукт по продукт, какво сме поръчали в нея, така че няма опасност да забравим или да се разминат нещата, ако случайно случвало се продукт да бъде случайно заменен и съответно после да бъде отново изпратен от компанията. Това е за пазаруването и за поръчките. Очаквайте следващите ни видеа. Благодаря ви за вниманието.